Здравейте! А сега си представете една пътека, но не каква да е пътека. Пътека, която не просто се вие през планините, ами всъщност свързва истории, цели общности, миналото с бъдещето. Точно за такъв проект ще си говорим днес. Казва се Тур Волс де ла Марина. Ще надникнем, така да се каже, зад кулисите на създаването му, като ще ползваме информация директно от официалното представяне. Всичко започва от една много проста, но всъщност изключително силна идея. Планини, които обединяват долини. Виждате ли, това не е просто някакъв маршрут. Това е цяла философия. Философия за свързване на места, на хора, на цели епохи. Добре, хайде да се върнем малко в началото. Как изобщо една мечта може да се превърне в 128-километров маршрут? Точно това ще разгледаме сега. Раждането на този, трябва да кажем, доста амбициозен проект в Ла-Марина. Значи, искрата идва от вдъхновението. Създателите виждат великите алпийски маршрути, като например Тур дьо Монблан, и просто се питат, ама чакай малко, защо да не го направим и тук? Поглеждат към собствения си пейзаж, виждат този невероятен, но неизползван потенциал и просто решават да действат. И това съвсем не е някаква моментна прищявка. Помислете само. 8 години. Цели 8 години са били нужни, за да се превърне тази мечта в реалност. Представяте ли си? 8 години проучвания, планиране, пълна отдаденост. А мащабът е наистина впечатляващ. И тук не говорим само за километрите или пък за денивелацията. Не. Помислете за логистиката, за сътрудничеството, което е нужно, за да накараш 11, чувате ли, 11 различни общини да застанат зад една обска кауза. Ето това е истинското предизвикателство. Обаче, този маршрут е много, много повече от просто някаква си пътека в планината. Хайде сега да видим кои са водещите принципи за дизайна му, защото точно те го правят нещо наистина специално. И тук е ключът от бараката, както се казва. Всеки 1 метър от тази пътека е избран с причина. Целта не е просто да се върви. Целта е, първо, да се възстановят старите традиционни пътеки. Второ, маршрутът задължително да минава през сърцето на селата, през площада. И трето, да бъде едно културно пътешествие. Всичко това заедно превръща похода в нещо много повече, в истинско потапяне в живота на региона. Добре, време е да тръгнем по самата пътека. Защото, знаете ли, да вървиш по нея не е просто да се движиш в пространството. Това е и пътуване във времето. Едно истинско пътешествие през историята. И по пътя не срещате само красиви гледки. О, не! Срещате и легенди, като например смразяващата история за Сахинера. Това е местното плашило, един огромен мъж, който уж отвличал непослушните деца в чувал. Представяте ли си? Това е живият фолклор на региона, с който са плашили децата само и само за да ги накарат да се приберат преди да се стъмни. Или пък ето този брилянтен пример за глобалните връзки, скрити в най-обикновената местна архитектура. Оказва се, че най-ценната, най-престижната дървесина за вратите и прозорците е идвала чак от Мобил, Алабама. И най-забавното е, че хората са си мислили, че Мобила е вид дърво, а то всъщност било името на пристанището. Маршрутът минава и покрай едно доста особено място – последният действащ лепрозориум в Европа. И чуйте само какво казва един местен жител за огромната стена около него. Стената беше построена, за да не може въздухът да избяга. Просто невероятно. Този цитат разкрива толкова много за страховете и вярванията на хората по онова време, колкото и да са били научно неточни. И така, малко по малко, пътеката се превръща в нещо като физическа хронология. Всяка една крачка е стъпка през драматичната история на региона, от насилственото изгонване на мориските през 1609 до опустошителните епидемии от холера, които променят живота тук завинаги. И така, стигаме до може би най-важната част от всичко това. Защото този проект не е просто някакъв пътеводител. Не е и просто туристическа атракция. В същността си, то е призив. Призив за защита. Добре де, но каква е крайната цел на едно такова пътешествие?
Хайде да се потопим в заключителното послание на проекта, защото то разкрива по-дълбокия смисъл зад тези 128 километра. Ето го и отговорът, който идва директно от автора Жоан Елиес Андрес. Не можем да живеем в постоянната тревога от градската спекулация. Точно така. Маршрутът е представен като един вид проактивна защита, като щит за пейзажа срещу постоянната заплаха, заплахата от презастрояване. И тук се прави едно много силно сравнение, за да се подчертае колко е спешно всичко. Едното е горския пожар. Да, той е катастрофа, но пейзажът, той се възстановява, обратимо е. Другото обаче е багерът и бетонът. Когато мине булдозерът и се излее бетон, това е необратимо. Връщане назад просто няма. В крайна сметка, какво е Тур Валс де ла Марина? Ами, то е много повече от пътека. Представен е като истински инструмент за бъдещето, като един устойчив модел за малките села, като начин за проактивна, а не реактивна защита на земята, като една визия за бъдеще, в което природата и местните общности могат да процъфтяват заедно. И така, ще завършим с един въпрос, който да остане да кънти в съзнанието. Може ли една единствена пътека наистина да помогне за спасяването на цял един пейзаж? Може би отговорът се крие някъде там, по тези 128 км и оставен за всеки, който реши да тръгне по тях.